Здравейте на всички! Благодаря, че дойдохте на последното заседание на Парламентарната комисия за взаимодействие с гражданските организации и движения. Днешният дневен ред е интересен, тъй като ще разгледаме Националната гражданска инициатива срещу произвола на монополите, внесена от Инициативен комитет, забележете, на 22 декември 2010 година, след което ще приемем и доклада на Гражданската комисия за работата и за публичните обсъждания, които сме осъществили през втората сесия на 42-я парламент. Предлагам да започнем с разглеждането на Националната гражданска инициатива, която е организирана от гражданско сдружение, от гражданско движение днес, за участие в което обсъждане сме поканили следните гости. От страна на вносителите тук са госпожа Анжелика Цокова и госпожа Галина Николова. От Министерство на икономиката и енергетиката присъства господин Димитър Данчев, който е съветник в кабинета на министъра, и господин Димитър Кишкилов, началник отдел сигурност в конвенционалната енергетика. От Министерството на регионалното развитие тук е господин Бойко Пеев. Здравейте! Държавен експерт от дирекция ВиК. Тук са уважаемите представители на ДКЕВР, господин Еленко Божков, член на ДКЕВР, госпожа Милена Миланова, член на ДКЕВР, също и госпожа Мариела Цанкова, директор на дирекция регулаторна политика и международна дейност, и госпожа Маргарита Найденова, директор на дирекция ценово регулиране, лицензии и пазари в ДКЕВР. Тук е и представител на Комисията за защита на потребителите, господин Иван Бъчваров, който е главен секретар на комисията. Казвам добре дошли на членовете на Обществения съвет на Комисията за взаимодействие с гражданските организации и движения. Общественият съвет беше избран по време на тази пленарна сесия, вече е приел своите правила и така и аз се чувствам по-спокойна, когато работата на ръководената от мен комисия е под надзора на гражданското общество в лицето на този обществен съвет. Благодаря ви, че сте дошли. Тук са традиционно представители на граждански организации и движения, които имат отношения към разглежданите теми, които са наши добри партньори. Започваме с разглеждането на Националната гражданска инициатива срещу произвола на монополите. Впрочем, аз много държах това заседание за разглеждане на инициативата да се случи преди 22 декември, защото на 22 декември инициативата навършва 3 години, откакто е внесена в Народното събрание. Кореспонденцията между представителите на Гражданско движение днес и Инициативния комитет за започване на тази гражданска инициатива, контактите с ръководството на 41-то Народно събрание са наистина многобройни, интензивни, но в крайна сметка до разглеждане на исканията на гражданите, които са заявени в инициативата срещу произвола на монополите, реално не са били разгледани от 41-то Народно събрание и не са взети законодателни и други мерки те да бъдат реализирани, въпреки многобройните писма, които движение днес е отправило до госпожа Цецка Цачева като председател на 41-то Народно събрание и въпреки настояванията на Инициативния комитет и на движение днес. Аз също моля за извинение, тъй като след като бяхме сезирани, се наложи да се поразровя из архивите на парламента и, образно казано, да поизтупаме прахта от
подписката, която е престояла там в продължение на няколко години, да поставим на дневен ред на разглеждане на нашата комисия, след което тя да продължи своето движение според парламентарните процедури, така че в крайна сметка наистина това, което хората са поискали чрез тази подписка, да бъде реализирано, защото то е в интерес на всички български граждани. Тук ще трябва да кажа няколко думи, че гражданската инициатива на практика стартира на 26 април 2010 година, когато в съответствие с изискванията на Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление се събира организационно събрание с участието на 108 граждани с избирателни права, което дава старт на започването на тази гражданска инициатива. След това, в съответствие с изискванията на закона, в 3-месечен срок е реализирана подписката в подкрепа на исканията на инициативата срещу произвола на монополите, като забележете, че за този 3-месечен срок инициативният комитет успява да събере впечатляващата и респектираща бройка подписи, а именно 694 530. Защото аз съм участвала в събирането на подписи, макар и за национален референдум, мога да кажа, че това наистина е изключително сериозен труд от една страна. От друга страна, темата наистина трябва да бъде важна за хората, за да може да бъде събрано такова количество подписки за такова кратко време, което е достатъчно доказателство, че това е една от най-важните теми за българските граждани, а именно контрола, озаптяването на монополите и техните отношения с потребителите и с гражданите. След проверката се оказало, че абсолютно коректни в съответствие с изискванията са 400 281 броя от събраните подписи, което също е една изключително респектираща цифра, едно изключително респектиращо число. Всъщност от подписките, които ние сме разглеждали, тази е с най-голяма обществена подкрепа, така че най-малкото парламентът е длъжен да разгледа и да вземе съответните мерки, съответните законодателни инициативи, за да исканията на гражданите да бъдат приети. Сега аз, разбира се, след малко ще дам думата и на представител на инициативния комитет да представи исканията на гражданската подписка, но това, което може най-общо да се каже, че искането на гражданите, които са се подписали в тази подписка, е за това да се осъществи ефективен граждански контрол върху така наречените естествени монополи, така че да се регулират цените, т.е. да се намалят цените от една страна, от друга страна потребителите да бъдат защитени, да има повече равнопоставеност в отношенията между гражданите и монополите, както са ги нарекли, електроснабдяване, водоснабдяване, газоснабдяване и топлофикация. Разбира се, ние сме се подготвили, тук има и колеги, които работят по темата, за да отговорим на всяко едно от исканията и от предложенията на гражданската инициатива, но нека да започнем поред и първо да дадем думата на госпожа Анжелика Цокова, която ще представи исканията на тези близо 700 000 български граждани, които са участвали в подписката. Благодаря. Уважаема госпожо председател, дами и господа, аз вече бях отчаяна, както и целият екип на гражданско движение днес, че 3 години вече никой не обръща внимание на волята на българските граждани. За да не се повтарям с госпожа Манолова, само ще направя няколко корекции. 26 септември 2010 година беше учредена инициативата. Наистина огромен брой български граждани я подкрепиха, защото това бяха най-наболелите въпроси между гражданите и монополните дружества.
ние събрахме тези граждански искания на базата на информацията, която получихме от нашите доброволчески структури на територията на страната, където имаме юристи-доброволци, които отговарят на гражданите и ги съветват по проблеми, възникнали между тях и монополите. Тази тема беше достатъчно силно озвучена и вече много артикулирана в публичното пространство, но през 2009 година почти никой не се сещаше, че има проблем между гражданите и монополите и почти никой не чуваше гласа на българските граждани. След като внесохме подписката, която е направена по всички изисквания на закона, а законът е много сериозен спрямо гражданите, трябва да има трите имена, адрес настоящ, ЕГН. Виждате, че много хора са се притеснили от този факт. Независимо от това, всички, с които контактувахме през тези 3 месеца, ни даваха кураж да смятаме, че правим нещо значимо и важно за българските граждани и за потребителите в частност. И затова ние смятаме, че просто тези наши многократни, многобройни настоявания, имаме една огромна папка с писма до институциите. В началото ни беше дадено да разберем, че да, ние сме свършили всичко по закона, но по закона не се отнесоха към нас. Тоест в 3-месечен срок, едномесечен срок трябваше да бъде дадена, да бъде регистрирана и преброена подписката и след това до 3 месеца трябваше да бъдат дадени точните предписания какво ще се случи, което не се случи 3 години, както разбрахте. В течение на този огромен дълъг период ние си позволихме да внасяме допълнителни искания, защото проблемите се меняха с промяната на ситуацията. Люшканията около решаването на някакви въпроси продължават и до момента. И затова ние се надяваме, че всички български граждани заедно наистина ще отстоят правата си по отношение на взаимоотношенията с монополите и ще настояваме категорично за решаване на тези проблеми. Това не е изолиран случай. Проблемите, както знаете, са безкрайно много. Ние имаме предложения по отношение на банките, на колекторските фирми, на взаимоотношенията с съдия-изпълнителите и така нататък. Това са неща, които аз ви призовавам да настоявате и вие за тях, защото това е важно. Това, че в момента има невероятни стълкновения и граничещи с омраза в българското общество, дава ясен сигнал за това, че в България има огромен проблем. Нека този проблем да не се случва и помежду ни. Нека да останем гражданското общество, да остане единно, защото само единството ще ни помогне да защитаваме своите права. Сега ще дам възможност на господин Георги Христов, той е наш експерт и той не случайно към него се обръщам и ще го помоля той да каже нашите искания, защото много бяха трансформирани по работата в отделните закони. Двете министерства се разделиха. Аз не мога да следя, не съм експерт и не мога да следя в детайли какво точно се случва, така че нещата, които настояваме, продължаваме да настояваме, които не са решени, той сега ще ги сподели. Господин Христов, ако обичате. Благодаря. Не знам дали се чува, защото тук... Да. Уважаема госпожо Манолова, уважаеми членове на комисията, уважаеми присъстващи, първо ви благодаря за това, че посветихте това заседание една точка на предложението, на тази инициатива на гражданско движение днес, защото тези проблеми вече са твърде назряли и вече не могат да бъдат отлагани нито във времето, нито в пространството. Тази подписка, която се предложи, която действително заслужава голямата оценка за това, че е повече от необходимата за един референдум, трябва да подчертая, че това е концентриран израз на отношението на хората към монополите, в техните отношения с монополите. Плюс това, тя също така формулира в себе си някои искания, които целят нормализиране на тези отношения.
Трябва да подчертаем, че с информацията, която имаме в гражданско движение днес, събирана главно от нашите структури в страната и не само от там, отношенията са направо уродливи. Позволявам си тази квалификация, защото в тях доминира неравнопоставеността и дори терор. Ние можем да ви разкажем много примери, в които наистина отношението е като на терористи към пострадали хора. Имаме такъв един фрапиращ случай в Велинград, където полицаи са извикани да държат човека, на който принудително му монтират една касета, която няма нищо общо с неговия имот. Заедно с това, когато има сигнали към компетентни органи, те се разглеждат изключително формално. Получава се един, така се каже, параграф 22, в който не се цели въпроса да се реши на съответния пострадал, а му се обяснява надълго и на широко, а някой пъти не толкова надълго и на широко, че всичко е окей и няма нужда той да се жалва. Такива случаи имаме напоследък с даже много драстични, с хора, които са в много тежко състояние, много тежко здравословно състояние, даже в това число и такива, които са с онкологични заболявания. Защо е така? Защото пренебрегва се изискванията на закона, особено закона за енергетиката, между тези, които ползват монополни услуги и монополистите, да има договорни отношения, защото само договор гарантира равнопоставеност, а не общи условия, които са волеизявление на една организация, която има интересите само да печели. За съжаление обаче, което искам дебело да подчертая, че това в последните години, като казвам последните години, това е от 2006-2007 година, това стана целенасочена политика. Тази политика се формира и се подкрепя от почти всички органи, компетентни в това отношение, по отношение на работата на монополите. Ще ви дам един пример, който според мен е твърде показателен. Например, в електроснабдителния отрасъл, в електроенергетиката има 9-степенна система за управление на електроенергетиката. Като се започне от Министерството, през БЕХ, през НЕК, през електросистемния оператор, търговци на едро и дребно, ЕРП-та, производители и накрая ДКЕВР. Значи всички тези организации ние безспорно сме установили, че, и мога да ви дам примери, че работят в полза на монополите, но не и на гражданите. Тук равнопоставеност и отчитане интересите на гражданите няма. Типичен пример в това отношение е промяната в наредбата за топлоснабдяването, където и най-важното нещо, това е температурния график, беше изхвърлен от Министерството на икономиката и енергетиката. Въпросът е има ли решения на всички тия неща. Решение има и ние сме ги формулирали в нашите предложения до съответните компетентни органи. Тук искам да подчертая един методически подход, който е следния. Значи в подписката беха формулирани искания на гражданите, защото те са хората, които трябва да кажат какво искат, за да почувстват нормалност в тези отношения. Тези искания обаче, понеже ние така ги оценяваме като нещо, което е така, като съдържание на по-нисък към по-високо поставен и като опозиционни неща, ние затова ги превърнахме и работихме много така упорито и много компетентно в началото на 2011 година и в резултат на тези усилия ние направихме съответните предложения на днес до всички тези органи, за които си говориме. И ще ви кажа малко по-конкретно. През 2011 ние предложихме още в самото начало, защото даже още не беше излезъл третия пакет, либерационен пакет, ние предложихме промяна в структурата на ДКЕВР, която да стане не държавен орган, а да стане държавно-обществен орган, в който да има равно присъствие на представители на държавата и представители на гражданските структури. Това сега е повелително нещо, което трябва да бъде изпълнено и може би ще отнесе сериозни санкции държавата, защото към март месец трябваше това нещо да бъде направено. Ето тук е господин Найденов, той може би по-конкретно да каже
Също през 2011 година се разработи граждански бизнес план, с който да се решат всички въпроси, които са поставени в тази подписка и не само в нея. Този план също не беше разгледан от съответните институции. Направихме сериозни предложения в Столичната община, защото с примера на Топлофикация София трябваше да се покаже, че нещо може да се направи. Който отказва така диалог, най-неидеологичният орган, това е Столичната община, казвам го с най-голяма отговорност, защото колкото писма сме написали до тях, толкова пъти ние нямаме никакъв отговор. А ако имахме отговор от Столичната община, ние щяхме да получим едно решение, което така да е показано, да е пример и за останалите места, където имаме проблеми в топлофикацията, в топлоснабдяването. 2011 година също ние представихме един много добър проект за изменение и допълнение на Закона за енергетиката, глава 10 топлоснабдяване. Този проект така си остана в миналото Народно събрание, премятаха го, така гледаха ни високомерно и така нататък, и в крайна сметка тя приключи без да има съответни такива мерки. През 2012 година отново внесохме този проект. Също така внесохме проект за изменение и допълнение на наредбата за топлоснабдяването. Даже разглеждахме така тези предложения в Министерството на икономиката и енергетиката и туризма тогава. Направихме предложение за изменение и допълнение на Закона за енергетиката в другите му части и основно в главите, които се отнасят до електроснабдяването, до електроенергетиката. Значи, тези предложения, аз искам тук да го подчертая това, защото много се говори за това, че трябва да има граждански контрол. Ние, гражданското движение, днес считаме малко по-различно по този въпрос. Първо, искаме да участваме в целеполагането, защото първата функция на едно управление, това е целеполагането. Ние искаме и предлагаме по-точно гражданските структури, гражданите да участват в формулирането на правилата, на целите и така нататък, за да може после на втория етап те да бъде събирана обратна информация, която да представлява така наречения контрол. Контролът трябва да установява отклонения, които са формулирани с някакви цели, а не въобще да има контрол. Въобще контрол няма. Има контрол конкретен и тук в случая става въпрос за контрол, който е в полза на гражданите, в полза на тези, които ползват услугите на монополистите. Трябва да отбележа, че през 2013 също имаше една голяма инициатива на Сдружението, която беше насочена към монополите, които се занимават с GSM услугите, и там трябва да отчетем за първи път, че имаше успех, защото постигнаме, така се каже, промяна на закона. Всички тези предложения не са предложения, които целят фрагментарни изменения в нормативните документи. Те целят промяна на философията на тези нормативни документи, така че да отговарят наистина на равнопоставеността, на целта за равнопоставеност между клиенти и доставчици на услуги. В това отношение ние особено държим, изключително държим на конкретното въвеждане на договорното начало, защото без това договорно начало, аз ще ви кажа в отрасъл топлоснабдяване. Значи закона е категорично постановено, че трябва да се сключат два договора, за да може да се осъществява този процес. Единият договор за присъединяване, другият договор за продажба на топлинна енергия. Нека някой да посочи една топлоснабдителна организация, която е предложила и изключила договор с своите потребители в изпълнение на този нормативен акт. Значи това не се прави нарочно, защото ако беше направено, тогава щеше да се установи, че не се разпределя и не се плаща от потребителите реално доставената топлинна енергия, която те реално са потребили, а се разпределя и се плаща тази топлинна енергия, която е влезла на входа на абонатната станция и излезла обратно. Тоест, топлинната енергия, която топлофикационното дружество доставя само на себе си. Ние сме дали точно конкретни предложения, които да ликвидират всякакви такива безобразия.
Разбира се, и в комисията в ДКЕВР също участваме сериозно, но там ние не сме доволни от това, че в последния момент ни се предоставят, даже в много случаи участваме без да сме прочели съответните нормативни документи. Това звучеше малко като отчет, но искам да ви кажа, че в това, което казах, се съдържа почти всичко това, което хората в подписката са го задали като желание, като искания, които ние сме обобщили и сме дали в Народното събрание. И така съвсем накратко ще кажа, че това се отнася както до прозрачността за формиране на цените, защото там категорично няма прозрачност, и не само, че няма прозрачност, а и подхода, който се използва, той не е коректен. Трябва да ви кажа, че ние непрекъснато внасяме предложение, че трябва да се промени подхода за формиране на цените, защото така наречената норма за възвръщаемост на капитала не може да бъде основен ценообразуващ метод. Защото този метод се използва тогава, когато се изчислява ликвидност на инвестиции, но не да формираш цени. Цени се формират по калкулативен метод. Значи, като започваш от материалите и така нататък и стигнеш до труда и прочета, да не ги изреждам. Затова ние държиме, настояваме ДКЕВР най-после да предложи промяна на основния метод за ценообразуване, като замести всички останали неща с така наречения калкулативен метод, за да се види. И благодарение на това, на този пропуск, трябва да ви кажа, че след 2007 година започнаха да се предлагат волунтаристично въвеждането на така наречените добавки към цената на електроенергията. Тези добавки не са нищо друго, освен изваждане от цената, от структурата на цената, известни разходи, които след това се фактурират втори път. А да не говорим за трите така наречени цветни добавки, с които клиентите нямат нищо общо. Какво има общо един клиент да кажем, с политиката на държавата в зелената енергия? Нищо общо няма. Той не може да влияе на тази политика. Той само търпи това, че му увеличават цената. Същото се отнася за така наречените обществено признати разходи, които в закона е записано, че се определят с заповед на министъра и той трябва да определи източника за покриване, а не всичко това да се прехвърля чрез цените на крайните потребители. Крайните потребители вече са в такава бедност, в такова състояние, че те вече не могат да понасят никакви други волунтаристични и всякакви други подходи спрямо тях. Това най-после нашите политици, и не само политици, трябва да изтрезнеят, да го разберат, да седнат с гражданските организации, да ни чуят, да видят нашите предложения и те да станат факт. Крайно време е. Това по отношение на ценообразуването. Значи имаме проблеми както с количеството, така да се каже, на доставените услуги, така и особено с качеството. Масово в страната, особено в Северозападна България, в Североизточна България, страдат хората от това, че не им се доставя примерно електроенергия, която да отговаря на качеството, което е по стандарт. Същото става и с топлофикационните дружества, които след 10:30-11 часа вечер вече водата няма изискуемите 55 градуса, а е някъде около 40 градуса. Влез вътре да се къпеш при 40 градуса. Има хора, които работят втора смяна, има нощна смяна. Те като се привърдат да се къпат с хладка вода ли? Това ли е целта на занятието, когато доставят топлоенергия? Също така това, което господин Куюмджиев така внесе, ние благодариме за това, че се предложи решение на въпроса, който го поставяха гражданите, при драстично увеличение на сметките и някои други там поразии, да може да се задържи санкцията срещу тях, защото санкция има винаги към потребителя, но никаква санкция, и това е показателното за равнопоставеността. Значи, те не носят никаква отговорност нито в цялата, дори и при санкциите не носят еднаква отговорност. Само потребителите могат да носят санкции, но не и тия, които се разправят с тях. Същото се